36 страници, това не е книга. 36 са страниците към днешна дата в мобилето, за да си избереме Passat B8. Ето затова е народният автомобил, защото всеки един от народа да си вземе, ще стигнат и ще останат. И това само от Б8-цата. А всъщност народният автомобил с времето започва да се превръща в по-луксозен и се чудиме дали не удари нивото на Ауди. Аре да видим! Пасата като цяло започва от 73-та година да се прави като народен автомобил, супер, да, обаче са минали 8 серии и в тия 8 серии абсолютно всяка година надграждаме повече екстри и стигаме до там, че средния клас луксозен седан и комби на B8 е с изтеглена предна гума, за да стане с по-голямо междуосие, да бъде по-комфортен, по-нисък и с повече обем и деца вика с всички екстри на света. Германия, Китай, Индия и Малайзия. Там се прави. Хубавото е, че има оригинален немски тук за Европа, защото като гледам, повече се прави там, на изток. Явно го харесва, защото луксозна му работа. Между 1350 и 1750 кг. Седан и комби. Днешната ни мостра е най-високо оборудвана, разбира се, и всички много я харесват, защото е Airline. Като погледнем муцунката отпред, имаше доста монтажи в интернет, че като сложиш решетка на Audi и ти се чудиш Audi ли е или е пастет. Защото пастета знаеме, мажеме го на филия и много ни харесва. Винаги като се намажеме на филията ни е готино, защото си е вкусно, особено като е дебело. Започваме от елементарен обикновен фар и стигаме, разбира се, е до тоя модерния. И си кажа, що така бе миме? Е, що? Щото е направено да работи, да свети добре, ама трябва да е скъп. Ето го. Така че тук е важно, малко чукнеш ли го, почва да се разминава и да се чудиш къде се намира. 2019 година му излиза фейслифт, като търпи леко външни промени, съвсем леки разлики, но по-скоро са различни заради видовето е оборудване, като ги почнеш и минеш през абсолютно всичките, дето вече не ги знаеш, защото ти си го поръчал Airline, обаче си спестил от едната решетчица и той е с друга решетчица, или си го поръчал преди това по-базов, ама си служил Airline-ова решетчица, или после си я купил, или после си ударил, и после си я служил и ти е дошъл до тук. По-скоро гледайте да ви харесва на външен вид, защото е елегантен, стилен и добре позициониран. Каквото и да означава това нещо. Значи имаме Front Assistance, Pedestrian Assistance, Side Assistance, така, имаме Traffic Jam Assistance, имаме Trailer Assistance и Emergency Assistance. Може, ако има ремарке, да паркира сама. Значи, ако някой пресича, да го засече, да го види. Той е Emergency Assistance, даже ако вътре ти стане лошо, даже те проверява от време на време дали ти е лошо, дава сигнал на тоя до тебе да ти помага или нещо да те свести, ако не ще отбива и ще спира сама. Оттам тия всичките други асистанси, дето са, проверява автомобила, движи ли се на 30 метра, на 80 метра, как предупреждава, дистроници. А какъв е тоя Passat, бе, хора? Нали това е народния автомобил? Той за този народ много екстров, бе. Той една осмица да фанеш и не има такива екстри. Направо изненадан от всякъде. Кой ще ги поддържа тия асистанси? После, защото едно време народния автомобил се поддържаше пред блока. Сега пред блока, оди му кажи ти за асистанса. Имаме предно разположено DVG с предно задвижване и опция, при някои модели не може да е опция задължително, 4x4, 4Motion. Окачването е обикновено, пружинно Макферсон с опция електронни амортисьори. Значи може да го втвърдяваш, да го омекотяваш и както се казва на банскалийски, абе да си думаме, истината е, че са го направили. Според оборудването почваме 16 цола, 17 цола, 18 цола, според там какво си го поръчал или по-скоро какви джанти си си сложил. Дори на 18-ки вози добре, не че не може да сложим и по-големи и по-тънки гумета, но ще нарушиме, разбира се, комфорта. 2, 3, 5, 4, 5, 18. Вози прекрасно, имаме добри силни спирачки на по-силните модели и повече оборудваните. Електрическа рейка, като трябва да знаем, че за електронните амортисьори се разлопват. Тоест те работят чудесно, не са изпуснали, не са се разтекли, но именно
и като я върнете в Volkswagen при майка му, майка му казва: пичове, всичко си работи, оправите се. Малко че ви е шумно и ви дразни, дет се вика, сори майко. Само за сега, дето не са му набили някакъв заден завиваш мост. Иначе, модерна работа, Haldex, обслужвайте го абсолютно редовно, не само маслото, плюс филтърчето задължително, за да ви работи и да ви е адекватно. Такъв дет не се сменя, не, няма и не съществува. Трябва да проверявате лагер главини, защото започва с едно леко виене, после минава през почукване и може да стигне до там да ти падне гумата. Така че такива звукове не. Класически капак, пластмасов на Volkswagen, с емблемката TDI, защото той е любимец, то без TDI-то не става. Е, оп, турбинката отзад. Това добре, кутийка, грозничко, обаче работи. Леко ще ви зачита, че те са така доста варианти. Започваме, бензинче 1.4, те си, всичките са с директно впръскване. За щастие 4 цилиндро и не имаме 3 цилиндра. 125 и 150 коня. Малко по-късно го замества 1.5 TSI. Отиваме при 1.8 TSI-то 180 конски сили. И разбира се, при негово величество двойка TSI. 220-280 коня. При фейслифта 190-280 коня. Така и от друга страна отиваме при дизела. Като много важно да знаем, че при бензина вече това с харченето на маслото, там консумациите и проблемите, тия неща са отстранени. При 8-ма генерация за пасата не мислиме дали харчи масло. Той подпипва и е редно да подпипва, защото е турбинен. Обаче не е кът преди. 1000 км 1 кило. Не, оправени са нещата. И дизела. 1.6 TDI 120 коня и двойка TDI, като имаме два варианта. При единия вариант с едната турбина имаме 150 и 190 конски сили, който така 190 като много го харесват. И имаме двойка битурбо 240 конски сили. Така като имаме версия GTE. Не е GTI, а е GTE. GTE на немски, така че там е плъг-ин хибрид. Само че си говорим друг път. За какво трябва да внимаваме? Класика в жара, трябва да познаваме така нещата. При бензина, честа смяна на масло, налепи, които трябва да се прочистват заради бензина, защото е с директно впръскване. Добавчица задължително е хубаво да има, да не се износва. При дизела, DPF и EGR и дюзи. Защо? Защото трябва да разхождаме вага, деца казва на две седмици един път малко на разходка, не в гората, а извън градско, за да може си продуха всичките сажди неща и буклуци. За какво трябва да внимаваме? Абсолютно като за един автомобил. Течове, антифриз, трябва да, след като го запалиме да го изчакаме малко, после като го покараме магистрала, като спреме да не го гасиме веднага, защото това се вижда на всяка бензиностанция. Не е влезнал, още гаси го. Чакай бе, една минута тази турбина, малко да види къде се намира и къде се знае, да се почиства. Ето тук абсолютно всичките канали с буклуци, защото се натрупва, почва да влиза вода по същия начин и в багажника. Само ще го запала, защото то си ни е така в душата да го чуеме това TDI. Его! Катеричка троши орехи! Тука ли си? Вкъщи ли си? Това е, икономията и силата е от тук идва. Не ти падна номера. Дай да видим какво става вътре, защото като го загледаш, такъв линийката, снишен напред. Си викаш, що да не си вземеш артеонче, па си вземеш седанче, па си вземеш комби. Повече били продавани комбитата, даже седана го спират малко по-рано, защото интересът бил към комбето. Айде! Отваряме вратичката, тока това неща я дръжка. То произведение на изкуството, няма да ти закача, няма ти дърпа с лекота. Ма ти не я кърти. Так, отваряш пракчето дебело, ама Airline. Малко зажулило се по Volkswagen си. Обаче гледаш седалката и ти падат зъбите. Оп! А, да. Еми, лукса си е на ниво. Бутнал си по-скоро не към Passat, а си бутнал повече към Audi. Започваме да гледаме и да цъкаме. Черен таван. И баварджиите ще кажат, как черен таван, бе, само BMW-та има. Черен таван.
стържар за очила. Тук нещата много не са се променили, с изключение на едни 4 бутона, които са сложили към бялото LED осветление, което е добре. Трябва да внимаваме с стъклените тавани на комбитата, защото някои протичат и някои скърцат и някои се чупат. Така че е хубаво, когато го купуваме, да го пробваме, да го тестваме, като го полеем, да видим отдолу дали изтича и да го прочистваме, дето се казва, два пъти в годината. Как става? Поливаш водата, духаш с пистолета за въздух, да прокараш каналчето и да го промиеш. Слизаме надолу. Таблото равно, същите линии, които са на предницата на фаровете и на муксунът, са вкарани вътре. Часовниче и тук малко екстрички. Парктроник с система за паркиране. Парк асист, всичко е асист и матко. Слизаш надолу, тъчскрин дисплей. Много е готин, защото тук вече малко по-усъвършенстван и малко по-леко и внимателно е направен да седи по-адекватен. Ето, посягаш, леко мърдаш нещата. Жабка искам да видите, опция хладилна, плюс SD карти, SD1, SD2, SIM и CD. Имаме бутон, който всъщност ни е драйв мода. Имаме еко, комфорт, нормален режим, спорт и индивидуален. Може да си го нагласиме както искаме, разбира се. Така, добре. Старт-стоп система, Traction Control ESP. Другите екстри подредени тук. Електрическа ръчна спирачка и Auto Hold. Браво на Мерцедес едно време. Двоен къп холдър за парфюмите на бричка, да пръскаме не по гумените стелки, а по плата, без спирт, така че да не ги увреждаме и да ни мериш и добре, защото комфорта на колата и миризмата на колата. Искам да видите опцията за пушач. Много ми харесва, че вече нямаме пепелник, с който да пушиме. Това е джобче, така да се каже, но имаме отделно. Така. И подлакът ни, който сме запазили от едното време на Volkswagen, който хем може да го разтягаме, хем да го дигаме на ниво, така че да ни е удобно. Ето, тая екстра наистина работи и е мега яка. USB вътре и стерео жак. Седалките са адски удобни и искам да видите каква изработка са. Най-високо оборудване има и от плат, като започваме от кожа и плат. И ето, кожа с едно нещо, което е имитация на карбон. Изглежда като карбон с двойни бели шелове. Еми яко е. И е удобно. О, да. Е, хедъп дисплей има, бе. Я гле. Так. Излиза. Гле. Оп. И сега гледаш. И от тук го регулираш къде да ти свети. Отскърцва малко, защото не си го разработил. Отваряме задната врата, не се отваря на 90 градуса, но е абсолютно достатъчно за изофикса и за дечурлигата да ги слагаш. Изглежда добре. Сядаме. Оп! Разстояние има. До главата също. Сега, искам си го представите, че тук е комби с един стъклен таван и на децата има кеф. Имаме опция, трета зона климатроник, да регулираме температурата, което е супер, и подгрев на задните седалки. Плюс джобче. Оп! Зареждачка. Два джоба, кожа да ритат децата на воля. Изофикс, единствено и само за две. Ако имате три деца, пасата не става. Подлакътник, троен къп холдър, единия по-тесен, пак казвам за парфюмите. Добре. Елегантно и удобно е. Даже и на главата. Осветлението е готино. Так да четеш книжка. За качалчица. Тактично. Луксозните пасати са скъпички, а в същото време обикновените са по-евтинки. Обаче не мога да получиш същото, като не е натупан догоре. А ви има багажницата. Глед, то грам масло нема, бе, глед. Ето така, като го продаш, видиш, глед, то не чади. Не, чиста работа! Еми, защото отдолу работата. Отваряме багажника и да го видим. Така, 585 литра е на седана, 650 е на комбито и 1760-80 литра, като паднат на комбито седалките. Малко по-намалене от другия багажник, обаче, гледай са так. Оп! И на седана му падат
седалките. Навътре бутай колкото искаш навътре и много готино. Гледай тук са так, като на Мерцедес са сложили, може да си закачаш джобче 12 волтова зареждачка и гледай са, гледай са, гледай са. Дигаш нагоре мазето, оп, пада камерата и отдолу мазе. Истинска пълноразмерна цяла гума. Това е добре. Така, трябва да внимавате, да почистите добре каналите и да са добре смазани оплътненията с добавчици, защото може да влиза водичка към легенчето. Така. Оттам насетне с комбито по същия начин, трябва да проверяте амортисьорчета да не ви падат на главата. Затваряме багажника. И сега отзад тия надписи малко ми идва пастет. 2000 TDI, трите червени, тук много беше важно, 4Motion и тем подобни, тук да изпишат и колко конски сили е, ако може от 0 до 100, колко килограма е. Направо заставаш отзад и имаш абсолютно за какво гледаш бричка, като ти си го видел. Кто знае. Дай газ, няма нужда, отиваме да го караме, да видим колко е добър. Почвам с проблемите, за да мога после да му се наслада изцяло. Първи проблем – вратата. Понякога шуми. Караш с по-висока скорост, над 100 км в час, има един шум. Няма ремонт, така си. Втори проблем – палиме. При някой, това говоря винаги за първите модели, ти около 5-16 година, таблото понякога си решава и почва да се осветват някакви лампи, а се оказва, че няма проблем. Но вие не разчитайте на това, защото е рисково. Може да се окаже, че някаква лампа свети и наистина да има проблем и тогава стане беля. Затова светла лампата, виждате, че няма проблем и продължавате да карате. Има ли проблеми с подглавниците? Нещо дефектирали тук, някакви пружинки изпадали, бели кахари. Понякога S5-то нещо се базика, това не е добре, защото S5-то трябва да работи. И ако имаме шумове от отзад, може би трябва да се смажа окачването или да се видят пак амортисьорите дали не лопат. 15-16 година изтеглят някои от моделите, имат проблеми с, както ви казах, с S5-тата и с софтуера. Не искат да върват, после им правят един софтуер лек и колата тръгват. Така че като вземете такъв Passat 8-ца, е хубаво да минете през майка му, през Volkswagen, да кажат кое е опреснено, кое не е, това от което има нужда да се опресни, за да знаете, че всичко ви е наред. До тук добре. Моторите бензиновите не подхарчват масло, съвсем леко, колкото е нормално в норми, но смяна ангренаж. Има нужда от смяна ангренаж и трябва да се прави. Принципно ангренажа го дават при ремъка, даже на 250, но аз ще ви кажа, че на 110-120 хиляди е хубаво да се смея, за да нямаме после алпи смял и да имаме ядове. Сега да ви разкажа за самия автомобил. Кой двигател да изберете? Един от най-желаните мотори при дизел, разбира се, двойка TDI-то 190 коня. Сега, ако някой иска да има повече сила и повече мощност и да е по-високо оборудван, разбира се, 2000 битурбото. В началото на първите години имат проблеми с този битурбомотор, така че честа смяна на маслото. Това е рецептата и добавки. Над 10 000 не е добре. Над 10 000 само ако карате повече извън градско, а при дизела трябва да се кара извън градско. При бензиновите разбира се кой мотор да вземете и 1.8 е напълно достатъчен, двойката вече е достатъчно силна. 1.4 и 1.5 и 1.6 дизел са слабички, те са само за придвижване и завозене, го набухаме с багаж и го натовариме като хората и комбито, малко ще му е тегаво. Имаме мод бутон, включваме го на спорт, колата става вече доста по-агресивна и наистина се чувства. 500 Нм е битурбото, 6,4 секунди от 0 до 100 при дизелчето. При върховата версия на бензина при 280 коня е 5,3 секунди. Доближава се до по-старите Porsche-та, семейния автомобил. Три вида скоростни кутии, имаме 6-степенна механична, която там трябва, разбира се, да проверяваме задължително съединителя, демпфер и маховици, как са в по-състояние са, още като я купуваме или като гасиме, до кога ще продължи. При автомата имаме 6-степенен и 7-степенен DSG. Трябва да се обслужва, разбира се, редовно и трябва да проверяте на колко километри. И сега ще си говориме за тая 36 страницова книга. Отваряме нашия регулатор Mobile BG, цъкаме на Passat,
задаваме годините и първия път с нощи бях изненадан, викам, бе, нещо съм объркал, сигурно съм отворил всичките пасати. 36 страници има само с осмица. Какво става? Къде се намираме ние? 36 страници. Как си избирал от 36 страници? Започваме от 15 000 лева до 70 бона. 70 000 лева са почти чисто новина по 5-10 000 км. От една кола за 70 може да си купиш 5 пасата. Така че, дето се казва, народният автомобил е за всички. Има за всеки по нещо. Дали да го избереме, ако може да си го позволим, разбира се, че да. Ако искаме да не биеме очи, да сме семпли и да ни върши работа, е, това е моделчето. Тук малко с дигиталното табло, докато се разбера кое къде е, ама ти като свикнеш, после се оправиш. Много ми харесва, че като влезеш тук в кар, сега има бутрейнер. Тук ти подсказва ти колко си икономичен. Така де, тук трябва да удариш 100 точки. Гледай сега какво става. Така след това пък ти показва точно къде какво ти куца. Ето сега нямаме течо за чистачки и ни свети. Нали? Така, тук сега имаме перформанс монитор. Ти на семейния пасат, гледай температура, колко надува барове. Тук след това масълцето, налягане на масълцето. Опа, така. Е така, тук имаме чак и да засичаме и време. Къде, ма? Какъв лап таймер? Ти луд ли си, семейният комби, че се метаме по завоите? Те така са го направили, че си върви добре. Ай, гледай. Добре, че подглавника е здрав. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, бричка.com, Facebook, Instagram, влизайте във всички брички, разбира се, да следите автомобилния мотосвят и да видите как върви Бричка Racing Team, докъде сме го докарали. Но какъв е изводът за автомобила? Знаете ли какво са трите П? Просторен, практичен и пестелив. Това са трите П. Супер лек за употреба, готин, стига да може да си го платим. Това е Passat. Семпъл, обаче да върши работа. Мажеш една филия с пастет и отиваш да си караш. Истината е, че е готина колата. Това е. Почвам тия вагове да ги харесвам. Като за употреба, не за поддръжка.